акне, зачервяване и петна. Не би ли било чудесно, ако един продукт влияе на всичко това? Ето го супергероят на нашата кожа. Азелаинова киселина. Тя потиска бактериите, които предизвикват акне и същевременно намалява порите и възпалението. Тоест тя е напълно оборудван боец срещу акне. Тя успокоява симптомите на розацея, известна още като гюл болест, като намалява чувствителността на кожата и осигурява успокоен вид. Освен това е чудесна алтернатива на ретинола за чувствителна кожа. Като потиска производството на меланин, тя изравнява тена на кожата и може да се използва както за акне петна, така и за слънчеви петна. Особено когато се използва заедно с ниацинамид и витамин С, ефектът й се увеличава многократно. Тя е много по-толерантна в сравнение с съставки като ретинол и АХА, БХА. Поради това може да се използва както през деня, така и през нощта. Все пак препоръчваме да я използвате заедно с слънцезащитен крем. Тоест азелаиновата киселина едновременно се бори с акнето, изравнява тена на кожата и успокоява кожата срещу зачервяване. Пожелавам ви всички хубав ден!